е бил Сашо преди да започне да се занимава с канадската борба. От много малък е започнал да тренира. Вижда вече напрежение Вадим. Първо мърда Вадим Акперов, опитва се да оплаши Сашо. Сашо сега се бори за съдийски захват. Старта трябва да слуша. Точно така. Страп матч трябва да последва. Да видим сега какво ще се случи. Спря матча Сашо и мисля, че отново ще спечели. Няма да успее Вадим, няма да успее. Право на Сашо, четвърти златен медал за Сашо. 4 златни медала на Сашо. Отново най-успешният състезател на българския отбор е юноша, 18 годишният Сашо Андреев.